Здравейте отново, уважаеми зрители. Това е втора част на разговора с професор Нако Стефанов. Професор Стефанов, да започнем от там, откъдето завършихме. Вие показахте много интересни неща за китайския модел. Може ли да обясните защо, например, китайския модел е толкова успешен, а да речем в същото време съветския модел се провали? Сега, аз така, бих казал така, не бих говорил за провал на съветския модел, по-скоро бих казал така, че върхушката, съветската върхушка сама торпилира съветският модел. Сега, безспорно съветският модел, трябва да кажем, че когато говорим за съветски модел, имате прича, става дума за различни формати на социалистическо развитие на Съветският съюз и на Съветска Русия от начало. Знаете, че първият формат на развитие на Съветска Русия, това е така наречен военен комунизъм. Страната е в условията на гражданска война, на интервенция, и тук фактически се въвежда системата на военния комунизъм, т.е. какво представлява военния комунизъм? Това е извън икономическо административно насилие, т.е. изземване от селото на не само излишният, но даже понякога на необходимия продукт с цел града да не умира от глад. Това е този така наречен военен комунизъм, което, пак повтарям, в условията на гражданска война, на чужди интервенции, 14 чужди страни интервенират в Съветската Русия по това време. И това е един модел, който спасява страната, тъй като той е свръхмобилизационен. Това е модел на едно оцеляване. Ленин това много добре го разбира. И той какво предлага? Той предлага така наречената нова икономическа политика, НЕП, нали, на български нова икономическа политика, модел на нова икономическа политика, който предполага какво? Многообразие на форми на собственост, плюс какво? Пазарни механизми, при което, както казва Ленин тогава, ключов механизъм, чрез който ние ще строим новото общество, това е така наречен държавен капитализъм. Тоест, тези предприятия, които са национализирани от държавата, и чрез тях фактически ще се върви към строителството на социализма, чрез държавен капитализъм, като най-добре организирана част от системата на икономическо на материално възпроизводство на страната. Сега някой ще каже, това не означава ли, че при нас предприятията, доколкото бяха държавни, това беше държавен капитализъм? Не, и ще обясня по-нататък защо не. Въпросът обаче е такъв. Действително, чрез политиката на НЕП, както казва Ленин, се намери механизъм за интеграция на интересите, или както казва Ленин, смичка. Т.е. интеграция на интересите на селото с интересите на града. Но този модел, трябва да кажем, че намерики, така да се каже, една такъв механизъм за интеграция, този модел не беше модел, който да гарантира бърза индустриализация на страната. Да, в някаква степен започнал процеса на индустриализация, но тази процес на индустриализация, трябва да кажем, и на развитие, беше до голяма степен в резултат на чуж капитал. Това беше и в сферата, да кажем, на нефтодобива, където командваха британците, сферата, да кажем, на електропромишлеността, където командваха германците, Сименс и така нататък и така нататък. Тоест, фактически, модела на НЕП не позволяваше една необходима за Русия, за Съветския вече съюз, тъй като това вече беше Съветски съюз вече, не Съветска Русия, нали, създаде се вече, около Съветска Русия създаде Съветския съюз, за една бърза индустриализация, която беше страшно необходима от гледна точка на какво? От гледна точка на, че се готвеше вече война срещу Съветския съюз. И това руското военно, т.е. съветското военно разузнаване, го разбра кога? Това го разбра, когато фактически започна да се строи линията Мажино. Фактически линията Мажино, която говореше, че Франция ще иска да обърнат Германия да се бие срещу Русия, срещу Съветския съюз, извинявам се. И фактически тогава се сложи край на НЕПа, това е края на 20-те години, когато фактически 29-та година започна да се въвежда така наречената директивна централно планирана икономика. Тоест един свръхмобилизационен модел, където на базата на тази свръхмобилизация се започна строителството на индустриалното развитие на Съветския съюз. Което обаче, забележете, той беше в една блокада. Това, което сега е срещу руската фраза, това не е нищо. Тогава Съветския съюз беше в една истинска блокада, т.е. той даже и да правеше някакви индустриални предприятия, въпросът беше кой ще ползва продукта на тези предприятия.
Ако да кажем, Запада на времето правиш индустриални предприятия, до голяма степен продукта на тези индустриални предприятия беха не само западните пазари, нали така, западните страни, но бяха и пазарите на колониите. Достатъчно даже споменем една Великобритания, например, която може би знаете, че когато се започва развитието на такашната промишленост, по това време в Индия, която става вече британска колония или под начало полуколония, с това колония, тъй като отделни части, да кажем, на Индия са под британско владичество, други имат някаква полуавтономия, някои раджи, така нататък и така нататък. Но тук основното е какво? Че в Индия има милиони такачи. И тези такачи се срещат с конкуренцията, при което има даже заповед на генерал-губернатора на Индия, че на един такач, който е много успешен, така да се каже, умее да тъче прекрасен фин плат, който да конкурира фабричния плат на британците, на англичаните, на такъв трябва да се отрежда десната ръка. И фактически какво става? По пътищата на Индия стоят наредени такачите със своите семейства и там умират от глад. И както пишат самите английски пътешественици, десетки години след това по пътищата на Индия имаше костите, дец, казва, на умрелите такачи, т.е. пазарите фактически на колоните, до голяма степен те теглиха развитието на индустрията в тези първи колониални страни. Затова ние можем да го наречем този либерален модел, създаден тогава, колониално-либерален модел. Колониално-либерален. В Русия го нямаше тази възможност. И ето тук необходимостта от така наречената колективизация. Тъй като когато имате древно селско стопанство, даже и колаците, които вече ги имаше, те нямаха нужда от трактори. Колективизацията, съставяйки големите колхози и совхози, фактически става на дума да има трактори, да има комбайни, да има машини, с които да се обработва земята. Фактически, именно тогава една Съветски съюз, който до края на до 29-та година не произвеждаше даже трактори, той чак 29-та почна да произвежда трактори, 41-та година в резултат на когато Хитлер нападна Съветския съюз, той срещна Хитлер с най-добрите танкове в света. Както тогава, 29-та година, на едно съвещание Сталин казва, ако ние не пробягаме за 10 години това, което другите са правили за 100 и 150 години, нас са мнут, нас ще ни смачкат. И действително те ги пробягаха и успяха не само да създадат един индустриален гигант, какъвто беше Съветския съюз, но те успяха да победят в най-страшната от всичките войни до сега на света. И не само успяха да победят, но те много бързо започнаха да се възстановяват. И вие знаете, че тогава даже създадоха ядрено оръжие, така че те постигнаха фактически онзи мир, който на практика запазва до ден днешен. До ден днешен. Ето този баланс на сили с ядреното оръжие, който беше създал Съветския съюз, създаде фактически запази баланса на мирният баланс. Но трябва да кажем, че след смъртта на Сталин постепенно се започна формирането на един друг модел. Това е така нареченият хрущовски модел. Сега няма да говорим много за този хрущовски модел, но трябва да кажем едно. Фактически голямата разлика беше какво? При сталинският модел, нека така кажем, имаше относително икономическа самостоятелност. Те бяха на стопанска сметка предприятията. Фактически при хрущовският модел тази стопанска сметка на практика беше премахната. Те се въведоха на пряко централизирано, не просто дето се казва, и финансиране, но и изземване на печалбите на предприятията и след това преразпределяне на тия печалби. Ето тук вече говорим за какво. Защо все пак тук вече може да се говори за държавен социализъм, а за не държавен капитализъм? Защото тук има един много важен момент. Бяха създадени гигантски социални фондове, които позволяваха, именно за сметка на тия държавни предприятия, бяха създадени гигантски социални фондове, които позволяваха безплатно образование, безплатно здравеопазване, хората да ходят на почивки, така, всичките тези неща, детските дрехи, да кажем, да бъдат евтини, продуктите, да кажем, за деца също да бъдат евтини, т.е. всичко това, което характеризираше, да кажем, она е социална система, изградена от това, което речеме система на държавния социализъм. Въпросът беше обаче друго, че тези модели, нали, бяха така наречените екстензивни модели, т.е. там, за да се произведе повече, трябваше да се инвестира повече. Докато вече имаше нужда, особено вече това стана абсолютно необходимо 70-те и 80-те години, към преход към така нареченото интензивен модел на възпроизводство. Интензивен модел на възпроизводство. Ето това, трябва да кажем, този модел имаше необходимост да бъде сменен.
Но вместо да сменят модела, трябва да кажем, те смениха системата в Съветския съюз, а по този начин смениха и системата във всичките източноевропейски страни. В Китай нещата тръгнаха по друг начин. Ние тук трябва да кажем, че на един момент, след смъртта на Сталин, трябва да кажем, че се влошиха отношението между Съветския съюз и Китай. И тук може да се каже, че започна една борба между два червени проекта. Между Съветския червен проект и между Китайския червен проект. При което тази борба, това съперничество по-скоро между тези два червени проекта, доведе, бих казал, до определени флуктуации в Китай. Желанието да утвърдят своя червен проект доведе до така наречен големия скок, до Великата китайска пролетарска революция, които бяха много сериозни флуктуации, но така или иначе, те имаха обаче един, бих казал, здравословен характер. Къде беше здравословният характер на те, особено Великата китайска пролетарска културна революция? Ми вижте, онази върхушка, която както и при нас вече беше почнала да създава това, което наричаме номенклатура, беше почнала да си създава така привилегии, с които почнаха с тия привилегии да се отделят, така да се каже, техните интереси, да се отделят от интересите на народните маси. Ето тази върхушка, Китай, фактически ги изпрати, Мао Цзедун ги изпрати на село, да видят как живее обикновеният китаец. А трябва да кажем, че обикновеният китаец, тогава той беше основно селска страна, живееше доста бедно, бих казал мизерно даже. Да, той вече не гладуваше, не умираше от глад, но живееше доста мизерно. И тази китайска върхушка видя как живее народа й. И именно това нещо, трябва да кажем, я въздържа в един момент, да кажем, когато те дойдоха на власт, нали, пак се върнаха на власт, знаете, Дън Сяопин, нали, след смъртта на Мао Цзедун, фактически той постепенно, макар че Мао Цзедун остави като свой наследник Хуа Гуфан, фактически той се върна на практика на власт, без да взема някакъв голям пост, но това беше, така да се каже, човека, който определяше нещата в Китай. И той не тръгна, разберете го, той все пак беше човек от старото поколение, т.е. човек, който се беше борил за социализъм, който беше участвал в въоръжената борба. Той не тръгна на промяна, дето се казва, на системата. Докато няма какво да се лъжим. Ние тук трябва да кажем, че у нас така наречената престройка, нали, Горбачовата престройка, тя беше създадена от какво? От, нека така да кажем, бюрократизиралата се част на номенклатурата, която вече не само и се искаше, да се казва, да има политическата власт и привилегиите свързани с политическата власт, а те вече искаха, да се казва, тази власт, нали, да се предават по наследство. А това може да стане само чрез собственост. И от тук е желанието, нали, да се тръгне към какво? Към капитализация, така се каже, на нашето общество. За сметка на тази капитализация, те да си осигурят, така се каже, властта не само за себе си, нали, но и за своите деца и внуци. Но тук фактически си нанесоха един огромен удар, защото те тръгнаха да търсят подкрепа в геополитическият, нека така да кажем, опонент, Запада, и Запада тук обаче се оказа, че той си работи за себе си, той работи преди всичко за какво? Въобще цялата тази, дето се казва, капитализираща се социалистическа, бивша социалистическа общност, да превърне фактически своя колония или полуколония. И той на практика успя. До голяма степен. До голяма степен успя. Тоест той си търсеше своите геополитически цели и той ги постигна Запада. Но в Русия, така или иначе, все пак тя е голяма страна, те не успяха напълно да я починат и ние виждаме днешната Руска федерация, как тя в някаква степен, ползвайки съветското наследство, се върна, бих казал, в тази геополитическа игра, като един от трите големи играчи наред с Щатите и Китай, благодарение на своята военно-стратегическа мощ. Но Руската федерация, тук също не бива да изпускаме това нещо. Тя си остава една олигархическа държава, тя продължава да се придържа към един неолиберален модел, там продължава да има огромни различия, както и у нас, даже много по-големи, отколкото у нас. Именно това пък определя слабостта на Руската федерация. И според мен е това, което сега ще стремат американците, най-вече в лицето на Байден, демократите, глобалистите, действително да остават, нека така да кажем, Китай назад, да атакуват първо слабата част на онези, които им се съпротивляват, тъй като няма какво да се лъжим. Тук това, което се стремят щатите, като се почне, дали ще бъде Тръмп, т.е. национал-консерваторите, дали ще бъдат глобалистите, това е какво? Да остане, така да се каже, щатите да доминират или по-точно американският капитал,
независимо в коя си форма, така да се каже, национал-консервативната си форма или глобалистката форма, но той да доминира света. Тоест, те са за един еднополярен свят. Що се отнася, да кажем, до един Китай, до една Руска федерация, определено трябва да кажем, че на този етап те са не за еднополярен свят, те са за един многополярен свят. И ето тук пък тези интереси, да кажем, на Русия и на Китай, които съвпадат в тази многополярност на света, но те като системи се различават значително. От едната страна имам все пак една страна с пазарен социализъм, социалистическа ориентация, от друга страна имам все пак запазена олигархия, която обаче, иска или не иска, ползва, дето се казва, редица така, наследства на Съветския съюз, включително, да кажем, военно-промишления комплекс, който военно-промишлен комплекс успя на този етап да осигури, бих казал, едно военно-стратегическо предимство на Руската федерация спрямо Запада, което се оказва, бих казал, решаващо. Но тя е слаба именно от гледна точка на нейната социална система, на нейната социално-икономическа система. Именно за това, според мене, това, което така поне аз го прогнозирам и го виждам, това, което сега в момента търсят глобалистите, те да могат на базата на тази слабост на социално-икономическата система, тъй като това е не просто един неолиберален модел. Имате прича, неолибералният модел има също различни формати. Има, да кажем, формата на неолибералния модел на страните от центъра, където също виждаме една дълбока криза. Но имаме неолиберален модел на страните от периферията и полупериферията, каквито са нашите страни, където нещата са много по-зле в това отношение. Ето те, използвайки слабостите на този неолиберален модел, те се опитат още веднъж да решат проблемите с кризата на своят модел за сметка на чуждите ресурси. Най-вече на Русия, защото такива страни като нашата, ние сме малки нашите ресурси. Но една Русия има огромни ресурси в това отношение и от тук бих казал онази борба, която те ще водят срещу Русия в обозримо, бих казал, бъдеще, в една обозрима перспектива. И тук въпросът за това, доколко и как ще успеят да си сътрудничат и Руската федерация, и Китайската народна република, а и други страни, с цел да се осигури многополярност на света, ще има отрешаващо значение дали света ще стане многополярен или ще остане еднополярен свят, начало с Съединените американски щати или по-точно с глобалният американски капитал. Ето това ще тази борба, нека така да кажем, тя ще определи бъдещето на света не само в краткосрочна, но и в една средносрочна и дългосрочна перспектива. Именно това ние с вас ще наблюдаваме и ще сме свидетели през идните години. Като смятам, че това десетилетие, 21-30, ще бъде решаващо в това отношение. Професор Стефанов, и накрая ми се ще да ви попитам, говорейки за неолиберализма, как оценявате бюджет 2021 на България? Неолиберален бюджет ли е това? Вижте, да. Всъщност, има ли алтернатива на неолиберализма в България? Беше ли представена такава алтернатива? Вижте, алтернатива има. И аз съвсем накратко ще кажа къде трябва да бъде тази алтернатива. Но първо да кажа защо според мен той е неолиберален модел с така да се каже псевдосоциална пълнеж. Защо псевдосоциален пълнеж? Знаете, че сега се дигат пенсии, отказват се помощи и така нататък и така нататък. Защо псевдосоциален този пълнеж? Защото виждате ли, фактически ние тези социални подкрепи, помощи и така нататък се дават за сметка на какво? Значи ние ще взимаме още дългове, ние ще влизаме в една дългова спирала, ние ще затъваме деца в тази дългова спирала. Нещата, имате причин, няма да се оправят. Кризата е много дълбока. Идеите, че ето сега, значи ще се оправиме скоро, виждате ли, ще си отиде тая COVID-19, отивайки си COVID-19, ще се реши въпроса с кризата. Това са, според мене, някакви такива илюзии. Това са пълни илюзии. Кризата е дълбока. Кризата иска съвсем други решения. И не решението, което предлага българската десница. Знаете, че Иван Костов наскоро излезе с една критика на този бюджет, че той бил много социален, че трябва, значи, да бъде според, така се каже, този бюджет трябва да бъде според ризата, така се каже, според възможностите на България. Тоест, той говори за една, така се каже, антисоциален бюджет, който трябва да, според мен, още повече ще усили кризата. Сега, този либерален бюджет с социален, псевдосоциален пълнеж, той има и своите предизборни, нека така да кажем, цели, несъмнено. Но, защо все пак е неолиберален? Погледнете, тук пак оставяме всичко на държавата, т.е. на пазара и на частният сектор.
Тоест, това са типичните неолиберални, ай на чуждите инвестиции. Тоест, на чуждите пари, дали ще дойдат сега обаче вече не като чужди инвестиции, защото те рязко намаляха, чуждите инвестиции, но да дойдат във вид на някакви пари от Европейския съюз, да дойдат във вид на заеми, които ние взимаме и влизаме в дългови спирали и така. Какъв трябва да бъде алтернативата на този неолиберален бюджет с псевдо-социален пълнеж? Първо, според мен, тук трябва да има ясни и точни програми, при която действително, изхождайки от днешната обстановка, да се търси така наречената държавно-частна интеграция, което обаче не означава просто раздаване на пари. Е така, нали, раздаваме пари, на този ще дадем, на този ще дадем. Не, тук трябва да има ясни програми, с ясни, дето се казва, финансиране, с ясни цели, къде отива това финансиране, времето, какво ще се иска при това финансиране, кой ще отговаря? Т.е. това трябва да бъде създадена съвместна програма в рамките на една голяма стратегия. При това тази програма трябва да бъде в три, бих казал, блок. Първо, поддръжка, дето се казва, на устойчиво производство, селско-стопанско и промишлено текущо производство. Устойчиво текущо производство. Второ, много важно, социална устойчивост. Тази социална устойчивост означава какво? Рязко намаляване на това, което днеска наблюдаваме. Виждате ли, особено в случаите на криза, ние знаем, че става какво? Става рязка границата между бедни и богати. Тя се разширява все повече и повече. Тук означава какво ми? Първо, извинявам се, да се прекратят с тези плоски данъци. Значи трябва да се въведат несъмнено данъци, които да изискват, нека така да кажем, една по-висока равнище на социална справедливост. Ами погледнете го даже този момент. Вие знаете много добре, че даже при 10% данък доходен, нали, който имаме сега у нас, ако вие обаче вашия доход идва по линия, да кажем, на дивиденти от акции, вашият обаче данък вече ще бъде 5%. Да не говорим, да кажем, в една страна, която е, извинявам се, в тежка социодемографска катастрофа. Вие намалявате ДДС за алкохол, за бира и така нататък, но вие не намалявате ДДС, да кажем, за учебници, за детски дрехи, за детски предмети и така нататък. Това са безумия, разбирате ли? Това са безумите на неолиберализма. Плюс, значи, ето тази социална устойчивост, чрез мерки, повтарям, редица мерки, данъчни, митнически, фондове за поддръжки, така нататък, където действително започне, дето се казва, малко от малко, по-висока степен на социална справедливост, по-висока степен на социално равенство, по-висока степен на социална солидарност. Аз съм съгласен, че в едно капиталистическо общество това не може да бъде, кой знае колко висока тая степен, но по-висока може да бъде направена. Разбирате? Може да бъде направена. И третото, което е най-важното. Най-важното. Действително сега предстои преход на човечеството в нова постиндустриална парадигма. Това, което се нарича четвърта индустриална революция. И тук вече четвъртият блок от действия, именно в формата на развитието на пробивни технологии, за които България все още има потенциал. Ние не сме го изгубили този потенциал, не сме ги изгубили тези хора, но никой не ги търси. Това абсолютно липсва. Даже виждате, напротив, сега тези пари, които трябваше да бъдат давани за иновации, те ще отидат именно за тези, така да се каже, пълнежа на социалните, на тези псевдосоциален пълнежа, който, както аз го наричам. Защото, разберете го, няма ли тук стабилно не просто производство, но едно производство, което да дига технологическото равнище на България. Ние нямаме шанс да оцеляваме като народ и като държава. До сега, знаете, една част от нашето производство, което го има, това бяха, да кажем, ни обслужват нашите тук заводи за автомобилни части и така нататък и така нататък. Но в Германия в момента е подета концепция, която те активно внедряват, особено сега, на роботизация, където тези производства вече няма да ги произвеждат тук, да използват нашата ефтина работна ръка. Те ще използват роботни производства, разбирате, робототехнически производства, така наречените киберсистеми. И от нас просто няма да има нужда. Разбирате това нещо? Няма да има нужда. Тоест, какво ще остане тогава за България? Нищо няма да остане. Хората ще бягат от тук, защото няма да има, както ви кажа, няма да има поминък. Достоен поминък. Не просто поминък, а достоен поминък. Ето, ако няма подобно нещо, заложено още в сегашният бюджет,
ние означава, че ние сами се обричаме на потъване. Разбирате ли? Ние сме един титаник в момента, който сам се обрича на потъване. Ето такъв бюджет би трябвало да има. Но за съжаление ние не видяхме една такава алтернатива. И това е много важно. Но аз смятам, че тъй като нещата ще се влошават определено, това са илюзии, че кризата ще мине бързо. Ще застане пак необходимостта от, нека така да кажем, нов бюджет, ново преструктуриране на страната. И ако в това ново преструктуриране бъдат вкарани именно тези неща, поддръжка, повтарям, на селскостопанско и промишлено производство, но в рамките на ясни програми, с ясни цели, ясни етапи и ясни отговорности, кой какво върши, защо го върши и за какво получава парите, а не тази неолиберална, как да ви кажа, бъркотия, която днес има, дава се, не дава се, какво се дава, на кой се дава, как се дава, на свои хора ли се дава, на чужди ли се дава, какво се прави, това не са ясно. Раздаваме пари, на кого раздаваме, майче повече даваме в собствения си джоб, отколкото на така да се каже на хората. Ето тази неолиберална бъркотия, където, за съжаление, разцъфтява корупцията, разцъфтява кражбата. Ето това нещо, пак повтарям, затова го наричам неолиберален бюджет с псевдосоциален пълнеж. Ако това нещо продължи, бъдете сигурни, кризата ще се задълбочи много страшно. И затова говоря още сега. Трябва още от сега да се мисли. Тъй като е ясно, че този бюджет ще се провали, какво да правим при необходимостта от преразглеждане на бюджет? Ето това трябва да се зададе този въпрос на нашата политическа класа и да престане да се играе с народа ни. Да престане да се играе с народа. Защото вече тя ще трябва да разбере. Няма да го има този народ просто. Няма да го има този народ. Една част ще избяга, друга част ще измрът и тук кой ще остане? Кой ще им работи? Какво ще прави? Това са пълни илюзии. Ако ние не запазим нашият народ тук и сега. И сега е дошло именно времето да сменяме този неолиберален модел. Оставяйки ли в този неолиберален модел, това ще бъде смърт за България. Това ще бъде смърт за българския народ. Благодаря ви за този анализ, професоре. За мен беше удоволствие. За мен също. Всичко най-хубаво. Здраве и оптимизъм. И да не се подаваме на параноята. Да, има COVID-19, да, опасен е, но много е важно и психическото здраве. Без психическо здраве, трябва да кажем, че няма да има и физическо здраве. Благодаря. Благодаря и аз.